Здравейте, приятели! Тук при нас е Toyota CHR Hybrid, цвят бяла перла. В рамките на 3 дни извършихме следните услуги по автомобила. Имаме едностъпкова корекция с продукти на Koch, след което направихме интериорно почистване. Като обърнете внимание, тук имаме текстил, естествена и изкуствена кожа. Текстилът сме го изпрали и екстрактнали с машина. Кожата сме почистили в дълбочина и сме я хидратирали. Така направихме и корите на вратите, средната конзола, основното централно табло, почистихме основния мокет с препарат и екстрактор отново. Багажника сме изпрали, долната кора, тъй като беше страшно мръсна. И с това сме приключили по самия интериор. Днес обезмаслихме автомобила външно и сме поставили керамика на G-Technic C1, след което ще положим и топ слой C2 версия 3, което ще даде хидрофобност на самият автомобил. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа как се е получило до момента. Ето и външното му състояние. Разбира се, почистили сме гумите, джантите. Ето го и предния капак. Полирали сме абсолютно всичко, брони, фарове. Керамична защита сме посложили също така и на стъклата, на огледалата. Ето го и салонът, за който ви говорих. Колата се състои от текстил, естествена кожа в кафяв цвят и тук имаме изкуствени елементи в, да кажем, черен цвят. Тук отново имаме кафяво. Както споменах, тази текстилната част сме изпрали с екстрактор, след което сме почистили и всички кожени елементи, след което сме ги подхранили, за да кожата да има еластичност и да не се напуква. Разбира се, почистили сме основното табло, въздуховоди, централната конзола, средна конзола, подлакътника, абсолютно всичко, волана. Минали сме корите на вратите, по същия начин и отзад. Багажника, както споменах, тази кора беше изпрана, тъй като беше страшно мръсна. Тук по същия начин. И разбира се, шофьорското място. Тук разбира се сме почистили степенка, педали, волан. Абсолютно всичко, което се нуждае от нашата намеса. Отгоре е пианолак, страшно лесно се драска и в общи линии труден е за поддръжка. След малко преминаваме към нанасянето на топ слой, отново на G-Technic. Отдолу под самото видео ще пусна и кратки клипчета на самия процес на коригиране на лаковото покритие, така че там може да придобиете представа в какво състояние е била колата. Ако ви хареса видеото, шервайте, лайквайте и се абонирайте за канала ми. До скоро, приятели!